Я нека те върна малко назад, когато лайф ни нямаше, но имаше хляб. Едно време левче стигаше за ден, прах по джоба, ама в сърцето феномен. Децата в махалата боси, но щастливи, играхме на дама, не на филтри красиви. Телефон с копчета, не с екран, ако падне оцелява ти не брат. Сега всеки с айфон, но без разговор, вместо смях емотикони отговор. Едно време бедни, но богати на душа, сега имат всичко, ама няма тишина. Бяхме с кал по коленете, не здрами в нета. Андос до невек се разроши, брат, къде е свободата? Помня, че хляб с маргарин беше банкет. Да, сега суши, но все гладен свет. Снимки на спомени, не на тела. А сега всеки лайк е нова война. Имаш ли ток? Правиш купон. Радио хваща и това е трон. Сега Spotify, TikTok, Reels, ама пак търсим какво значи peace. Имаше мечти, сега има Wi-Fi, но пак не стигаме там, къде ни зове Sky. Преди вера в майма в чудо и дъждовен ден, сега вярваме на филтри, не на мен. Едно време бедни, но сърцата царе. 21 век се бързаме за къде. Смеха ни беше злато, без NFT, а сега плащаш за всичко, бори в рите.